колежка, американка, която работи на остров в Панама, в джунглите на Панама. Тя го разбра. Тези прилепи, както си летят и се ослушват. Ослушват се, ама само слушат. Те нали знаете, че прилепите се ориентират с ехолокация? Това го знаете, нали? Това е звука, който те издават. Обаче тук те не издават звук, а само слушат. И я си говорете. Говорете си помежду си. Така. Говорете си, всички си говорете. И така, всеки от вас има различен глас. Нали? Обаче прилепа може да различи точно от неговия глас, защото знае, че той не е отровен. Сега може да спрете да говорите, за да ме чуете и мен. Значи, прилепа може на точно ето тази жабка да й различи гласа, защото знаете, мъжките жаби какво правят? Нещо такова, нали? Квакат. Мъжките жаби квакат, но това го правят само мъжките. И прилепа се е научил да разпознава квакането точно на един определен вид жаба. И открива, само по квакането може да открие къде се намира тази жаба. Примерно, ако сега запишем я квакай. Да, квакай. Малко така никой няма да привлече женска това квакане. Добре, хубаво. И сега